Здравейте, аз съм мистер Джулиан и днес играя в сервера Tolegit, IP в описанието, макар че повечето го знаят. За това е друга тема и да. Нека да продължаваме. Тук видяхме един с диаманти на броня, затова няма хода там. Тоест не периодва там. Препоръчва се да го играете на 1.7.9. Да. Реално не да. И да, сега ще ви покажа малко сервера. Берем сервера. Да. Да. И ако искате се абонирайте, ако искате не дейте. Надявам се ви хареса и да. Не знам какво толкова ще ви покажа, но просто няма много време. Почти никакво време няма. Да. Аз честно ви кажа, тук не знам много мапа. Тук знам къде се намирам. Да, сега такива 100 човека. В момента ми килнат. Какво ми взимах? Зад ми дейни. Да, това мисля да е за клипа, защото няма много време. Айде!